Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Георги Колаксазов е изпратил няколко въпроса, свързани с техниката, с това дали има промени в температурите на двигателите, на Мерцедес, на Ферари, на изгорелите газове, спрямо това, което беше през миналата година, и защо при инцидента на Мик Шумахер на трасето в Монако отново колата се разчленени по този начин, откъсна се на задната част, откъсна се скоростната кутия, нали, всичко е подсилено. Значи, почвам отзад напред. Откъсна се в Монте Карло скоростната кутия от колата на Хаас, на Мик Шумахер, след негови удар на втория S-образен завой на басейна, а не се прекъсна връзката между двигателя и кокпита, какъвто беше инцидента с Ромен Грожан. Промените тази година в здравината на кокпитите, в взаимовръзките, изобщо в цялата система за сигурност в Формула 1 са такива, че не позволяват това да се случи. Не позволяват и по никакъв начин горивото, което се намира зад гърба на пилота, да изтече и да стане нещо подобно на това, което стана с Грожан. А при откъсването на скоростната кутия заедно с задната крас-структура, нещата бяха далеч по, как да кажа, по-лесни да се случат, но много по-безопасно от гледна точка на пилота е подобно счупване. Макар че инцидента беше със сравнително малка сила, макар че 22G не е много малка сила, но пък, пак казвам, не се повреди нищо от това, което е променено като здравина в предната част. А пък самото скъсване можеше да е следствие на това, че видяхме Ферари как използват по-малко шпилки, 4 шпилки вече за скоростната кутия към двигателя, вместо 6-те от предходните сезони, нещо за което говорихме тогава, когато се ползваха токените, как те искаха да намалят броя на тази връзка с блока, защото това дава възможност за повече свиване в аеродинамиката. Мерцедес е с подобна конструкция от няколко години, така че тези 4 шпилки просто се скъсаха при удара, но пък това ни даде информация как точно е конструирана цялата задна част, защото тя е при Хас една и съща, при Ферари по същия начин. Що се отнася до температурите, не, нямам никакви данни за това какви са температурите в момента, просто наличието на етанол би трябвало да ги понижава малко, но доколко и какви наистина са стойностите, наистина няма, това са, знаете, доста така специфични данни, които не се публикуват. Говорим за 1900-800 градуса. Просто зависи от конкретната, дори бих казал, Гран При. Сега въпросът е в друго, че няма разлика между квалификационния режим и състезателния режим. Спомняте си, че правилата бяха променени. Просто те използват в определени моменти все пак максимума на позволения режим, в който са влезли още в събота, в други моменти пестият малко повече гориво и така нататък. Това оказва влияние върху температурите, разбира се, но и външната температура оказва въздействие. Сега големия спор, знаете, че беше по-скоро с температурата на горивото, който също в някаква степен е решен, че няма да има така широк толеранс в температурата спрямо външната температура, защото преди беше цял градус, можеше да се различава. Закръгляше се външната температура и от тук вече температурата в горивото вътре в колата, което е 10 градуса над околната, и то измеря на 2 часа преди старта, което има значение, защото стартовете обикновено са по обяд. Така че това са такива дребни, нагледно много важни, дали, за горивния процес елементи, но и това е фиксирано, вече няма да са 34, ще са 34 градуса и 30 или 34 градуса и 50, а не просто да се отиде на следващата цифра. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.